Символът на американската власт и въобще на демокрацията по света беше безпрецедентно атакуван. Все пак Доналд Тръмп ще предаде Белия дом на Джо Байден в края на януари. За достоинството в битката, за това можем ли да сме сигурни, че демокрацията е опазена и за опасността от нова епидемия, а именно сблъсъци и недоволство след избори. Такива идват и в България. Доцент Боян Чуков, международен анализатор е наш гост, и професор Румяна Коларова, политолог. Здравейте, добре дошли за много години. Знак за какво е това, което се случи в Америка? Знак не само за тях, за Съединените щати, но и за нас, останалия свят. Професор Коларова. Ами, вижте, много дълго време, и това е така учебникарско правило, с което аз започвам, когато обяснявам на моите студенти политическата система на Европа. Много ясно се правеше разграничение между политическата система на Америка и на Европа. Знаете, че в Европа имаме едни радикални, екстремистки или антидемократични партии, докато в щатите двете големи партии някак си успяват да агрегират радикалните крила вътре в себе си. И когато говорим за агрегиране на радикални крила, типичният пример е ранната демократична партия, демократическа партия, която комбинира какво една почти социал-демокрация от западния бряг с партията на робовладелците в юга. Така че способността на американските партии да агрегират такъв тип противоположни политически позиции беше много показателна. И второ нещо, което също така ние подчертаваме, че докато в Европа екстремистските организации са забранени по закон. Знаете, фашистски организации са забранени, комунистически организации са забранени, всяка вид сепаратистски организации в част от държавите са забранени. В Америка съществуват тези енклави от радикални структури и организации, които по конституция не са забранени. Така, и това ние посочвахме като силата на американската демокрация, като силата на американското общество, което все пак успява да наложи нещо, което се нарича пресичаща се групова идентичност. Значи, вие може да членувате в някакъв такъв тип радикална структура, но едновременно с това сте лоялен към федералната власт, уважавате федералната власт и така нататък. И тук сега изведнъж какво виждаме? Един президент, който нарушава две табута. Това е един президент, който мисли за себе си не с оглед на стратегическия хоризонт на републиканската партия, а с оглед на персоналния му хоризонт. И второ, виждаме едни радикализирани организации, които са готови да атакуват федералната власт. Господин Чуков, вашия прочит на това, аз, което се случи като символ. Аз ще започна с една много проста аритметика. И тя е следната. За Доналд Тръмп гласуваха 74 милиона. За Джо Байден 81, който прави 155 милиона. Списъците с избиратели в Съединените щати са 153 милиона. Първо. Второ. Това означава, че участието на избирателите е някъде 101-103%. На предишните избори са участвали 55,7% от избирателите, ако допуснем, че този път са участвали 66% и нещо, а Доналд Тръмп е получил 74 милиона, за Байден остава 31 милиона. Виждате, че в цифрите там няма хаос, идеология. Там са обикновени цифри, които може да ги провери абсолютно всеки. В този план една голяма част от американците ще останат с усещането, че са измамени. И ако те, американците, останат с усещането, че са измамени на избори, какво да кажем ние и в Европа, и в частност България, които постоянно говорим за злоупотреби, за купуване на гласове, за неверни списъци? Какво? Сега, първо, нека започнем с това, че най-лесно се манипулира с цифри. И тази сметка, която изглеждаше проста, е абсолютно манипулативна, и просто да не подвеждаме българските зрители. Много ви моля. Нито една от цифрите, които казахте, няма гаранция, че е такава.
Включително откъде знаете, много интересно, за Тръмп се знае точно колко са гласували, ама видите ли, за Байден са те деца излъгани. Хайде, моля ви се, да бъдем малко по-безпристрастни. И да погледнем на тези неща. Значи, когато аз говоря, че има радикализация, аз не казвам, че има радикализация само от едната страна. Аз казвам, че има радикализация от двете страни. Аз казвам, че има отделяне на тези радикални организации и както... Значи неспособност да се агрегират тези радикални организации, както от страна на републиканската, така и от страна на демократическата партия. Разбирате ли, когато имате едно разделено общество, когато водещите фигури, политически фигури в едно общество се сблъскват по такъв непримирим начин, това дава свобода на радикалните организации да правят каквото си искат. Но все пак остава усещането и у нас, като хора, които наблюдаваме процесите там, от всичките, може би, изявления, които даде и Тръмп, че може би има нещо, което не е било както трябва във всеки един изборен процес може да намерите нещо. Но както виждате, съда постановява, че няма нещо, което радикално би променило. И тук искам нещо само да кажа. Азбучният, така да кажем, вид, с който се обяснява как функционира американската политическа система, е изборът на президентът Кенеди. Нали знаете как се казва, как казва, че е избран президентът Кенеди? Че цялото гробище на Бостън е станало и отишло да гласува. Така че този вид, опериране с избиратели е факт от отдавна в Америка. То не е нещо, което, разбирате ли, вчера се е появило. Господин Чуков, да се включи. Аз читам проблема къде е в Америка. Америка, избирателната система, въобще беше перфектна и много считаха, че тя е архаична. Но в същото време в нея имаше нещо много рационално. Елита, естеблишмента, който е един затворен кръг, имаше само един отвор и това бяха изборите. Изборите решаваха противоречията вътре в него, но системата действаше безотказно. Сега е нарушена тази социодинамична хомеостаза. При това положение демократите тръгнаха по пътя на КПСС. Всичко, което не сме ние, не е демократично. Самите демократи твърдат навсякъде, че всички други са в интелектуален план далеч по-ниски от тях. Те не разбират абсолютно нищо и така нататък. И това нещо ще задълбочи само противоречията вътре в Съединените щати. От друга страна, икономическия механизъм, който работеше до този момент и поставяше Съединените щати на преден план в света, вече не работи. От тук нататък така ли ще бъде и в Америка, и по света хората, които правят избори, избирателите ще се съмняват в достоверността на техния вод, ще тръгват в атака, когато имат някакви притеснения и искат да подкрепят техния кандидат, който е загубил. Така ли ще бъде от тук нататък? Не, вижте, аз мисля, че това, което се случи в Америка... И ще има ли радикални организации? Да, това, което се случи в Америка, ще се случва от тук нататък непрекъснато. В Америка избира медианни избирател. Тези центристски избиратели, които един път гласуват за демократичен президент, един път за републиканец. Този път медианни избирател беше на страната на Байден. И това всъщност до някаква степен безумно беси Тръмп, защото го мотивира да мобилизира радикално, да кажем, радикалните републиканци. Защото той не се примири с факта, че тъй наречения медианен избирател, центристски мислещите избиратели. Вие знаете колко пъти говорим за Рейгановите демократи, онази голяма част от демократическите избиратели, които са гласували за Рейган, или за Клинтоновите републиканци. По същия начин, значи, това е практика в Америка. И това, което Тръмп отказа да приеме, е, че тези хора, това е всъщност мнозинството от избирателите, този път предпочетоха Байден. И той просто радикал се направи всичко възможно да мобилизира радикалните избиратели. И тук сега искам да подчертая нещо, което е изключително важно. Тръмп може силно да мобилизира радикалните избиратели, защото той борави с новите медии, с други думи той борави с онея ехостаи, които знаете, че радикалните групировки, и това е всъщност новото в ситуацията, се организират канали. Точно през медиите. Доцент Чуков, така ли ще бъде от тук нататък? Оспорване на изборни резултати, недоволение
доверие в начина, по който се провежда процеса. Не говоря за Америка, говоря за останалия свят, включително и за нас. Аз отново насочвам вниманието ви към това, че идват избори и в България. Все повече и повече ли хората няма да вярват в резултатите, лидерите ще ги оспорват и ще се създава хаос? Значи, колкото и да си кривим душата, това, което наблюдавахме тези дни в Вашингтон, го наблюдавахме преди време в Бишкек, в Киргизия. Същия този хаос, същите тези неясни неща, кой, защо е, как е. Всеки твърди, че той е прав. Всички други, които му противоречат, са грешни, те не разбират нещата. Или най-лесната фатка е теория на конспирацията. Но знаем, че теория на конспирацията се използва като понятие винаги, за да бъдат атакувани тези, които се доближават по някакъв начин до истината. Някой от тях. Това е понятие от 60-те години. Ясно е от кого е въведено. Ясно защо е въведено. Проблемът е следния. Проблемът е, че Америка не може да се върне в това състояние, в което беше преди. И тези приказки, че всичко ще се успокои, че всичко ще тръгне по стария път, няма как да стане, защото икономическата основа, върху която се градеше американската демокрация, тя не работи. Америка, прогнозите са, че в икономически план няма да върви напред. Китай запазва един определен ръст. Тези страни, които дърпат икономически, са Индия, например, също, голяма част от азиатските държави. И при това положение глобалният хегемон не може да поддържа тази атмосфера, която беше в света, тъй като той няма този ресурс. И военен, и политически, и икономически. Сега, нека да не сравняваме това, което става в Вашингтон, с това, което става с Бишкек и с Путин. По-скоро, мисля, че всички уместно от сравнителните политолози направиха паралел с жълтите жилетки във Франция. А сега, разбира се, аз мога да отида по-назад и да го сравня с студентските бунтове в Америка. Така че, вижте, паралели много могат да се направят. Големият въпрос е каква е не само социалната база, защото икономическата перспектива, вижте, Тръмп ще спечели тези избори, ако не беше коронавируса, и това всички го казват, и всички го признават, защото икономически в момента Америка се стабилизира и тръгва напред. Съжалявам, не мисля, че чак толкова е трагична ситуацията, но просто той сбърка. И той сбърка в една ситуационна криза, която обаче се оказа доминираща на тези избори. Така че освен комуникационните, да окажем така, ресурси, които той имаше един много ясен стратегически ресурс, икономиката, и го пропиля. Значи смешното в тази ситуация, че имаме един човек, който отказва да приеме поражението си. Отказва да приеме факта, че е сбъркал нещо елементарно. Просто той трябваше да заеме една нормална позиция спрямо коронавируса и победата му беше в кърпа вързана. Така че от тази гледна точка, разбира се, че може да коментираме това. Но едновременно с това, вижте, аз не се занимавам с международни отношения, аз се занимавам с социология. И това, което наричаме ръждясалия пояс. Това са онези избиратели, с които Тръмп спечели на предишните избори. В момента те гласуваха за Байден. Тези всичките щати се върнаха и това е социологически факт. Това не е идеология. Това е факт. И от тази гледна точка да манипулираме с цифри или да правим някакви аналогии с Бишкек, извинявайте, за какво трябва да насилваме? Американската демокрация си американска демокрация. Тя е институционализирана 200 години. Това, че в момента не може да се адаптира към новите медии, че тези радикални енклави, които съществуват, в момента изплуват на повърхността. Професор Коларова, да дадем възможност и на доцент Чуков да отговори, за да можем да пристъпим и към други. Аз не виждам по този начин света в никакъв случай, по една много проста причина, че икономическата парадигма, която работеше в Америка и беше мултиплицирана в целия свят, се срути. Тя не работи. А за да има поддържане на тази система, която беше при демократите, при Обама, при Бил Клинтон, трябва да имаш много мощна икономика. Джо Байден е противник на класическата промишленост. Джо Байден е противник на тези, които добиват нефт и газ. Джо Байден е за зелената енергетика. Това означава, че в Съединените щати ще останат без работа много хора. Нещо, което Тръмп го реши по време на неговия мандат. И само коронавирусът беше причината
тенденцията да тръгне обратно. Затова всякакви приказни, че ние ще се върнем както едно време в този хубав свят, в който си живеехме, е заблуждение. Клаус Шваб също написа една книга, сега, която излезе и го написа това. Тръмп каза, че ще предаде властта, че ще трябва да стане поетапно това според него, но какво е, каква е вашата визия за неговото бъдеще? Можем ли отново да го видим начело на най-голямата демокрация? Доналд Тръмп беше надигран перфектно през последните 48 часа. Той беше смазан. Една голяма част от неговите привърженици го предадоха. И той в момента, според мен, трябва да търси как да минимизира щетите по отношение на неговата персона. Отново президент, възможно ли е да стане? Сега, вижте, първото нещо, което искам да кажа, че технологично няма връщане назад, но Илон Мъск и Безос показаха на къде ще върви не само икономиката на САЩ, но къде ще върви икономиката на света. И в този случай аз мисля, че това е нов технологически подем, който те бележат, който е зелен подем. Нали? Илон Мъск, всички знаем с какво е свързан. Така че, много ви моля да не мислим за, нали, с обърнати към миналото, да мислим обърнати към настоящето и бъдещето. А що се отнася до Тръмп, в рамките на 10 дена ще реши неговото бъдеще. Защо? Защото ако се стартира импичмент или ако го отстранят поради неспособност, това е край на неговата. Това е крах, това е абсолютна капитулация, това е катастрофа за него. Тепърва, значи всъщност, тук трябва да подчертаем, че тази част от републиканците, които са умерените републиканци, ще решат съдбата на Тръмп. Защото от тях зависи дали ще подкрепят евентуално процедура за импичмент или съответно дали администрацията, която в момента виждате каква част от администрация се отказва, ще подпишат, макар че това е много малко вероятно, че Тръмп е способен да бъде президент. Доцент Чуков, финал от вас. Аз мисля, че вече има създаден съюз на 22 републикански щата. На първо място са Тексас и Флорида. И мисля, че не Джо Байден, а Камала Харис, която ще бъде реалният президент на Съединените щати, защото Джо Байден по чисто биологически причини не е в състояние да изпълнява тази функция, ще създадат ужасно много проблеми на управлението във Вашингтон. И къде ще бъде Тръмп? Много кратка прогноза от вас в този процес. Според мен, госпожа Коларова е абсолютно права. Следващите дни ще се реши какво ще се прави. Мен лично ме смущава факта, че искат веднага да бъде отстранен от властта. Нанси Пелоси поиска това от вице-президента Пенс. Защо е необходимо това изключително бързане? Това е така, защото все още се опасяват, че той може да приложи закона за въстанията и да обяви военно положение при условие, да речем, че бъде доказан, че има външна намеса по време на изборите. Вижте, аз много мисля, кратко, че реакцията спрямо Тръмп в момента е в посока да се защити американската демокрация, основните принципи на американската демокрация, категорично да се каже, че по този начин не може един президент да подстрекава тълпата тогава, когато е ясно, че институционално той е загубил изборите не 100, 1000%. Защото той направи всичко възможно да блокира предаването на властта и дай накрая докъде прибегна до тълпата, до насилието. Вижте, това не е държавничество. Приключихме ли с насилието и какво ще бъде бъдещето на Тръмп? Какво ще се случи въобще в следващата седмица-две? Това ще следим ние.